Към края на нашето предаване сме, обаче темата не е за подценяване. Става дума за това, че излезе първото белетристично произведение, роман, посветен на една от най-забележителните, най-тайствените и най-пренебрегваните фигури в българската литература, писателката и поетесата Яна Язова, около която витаят градски легенди, а не разгадани и досега. А в същото това време авторката на единствения български роман за Левски, за Бенковски, за Шипченската епопея, остава пренебрегната, остава изтикана в страни, в сянката на своята уникална самота и в сянката на една жълта история, която тегне, криминална история, която тегне над фигурата, над нейната смърт. Боряна Дукова се е осмелила да напише роман, който има много добри препоръки от Здравка Евтимова, от Емил Андреев. Аз го чета с тръпка в сърцето, защото пък съм автор на един пренебрегнат и забравен документален филм, две или три неща, които знаем за нея, който направих потресена от съдбата на Яна Язова и безумията около нейният живот и смърт. Какво ви накара да посегнете на тая фигура? Тя е много сложна. Аз се срещнах с Яна Язова непредвидено и след като бях чувала за нея, но никога нищо не бях прочитала, нито от поезията, нито от белетристиката, нито от това дори, което е писано за нейното творчество и за нейния живот. Сте и преводач, литератор, да. От испански. Докато не се случи един проект, който беше на Клуба на българските писателки, в който членувам, и идеята беше да напише всяка една от нас очерк върху една от писателките, които са членували в този клуб миналия век. И тогава реших, че е дошъл моментът да се обърна към Яна Язова. Въобще не подозирах в какви води ще се гмурна. И когато стана очеркът... Някои, които доста тъмни. Когато се получи очеркът и то така добре се получи, читателите го приеха с голям интерес. Колеги също имаха добри отзиви. И още тогава Здравка Евтимова подхвърли, че това е първообраз на роман. Само че аз бях изключително скептична, тъй като бях изморена от четене, от мислене, от писане, от преосмисляне. И смятах, че с Яна Язова съм до тук. Но с Яна Язова има човек, когато започне да я чете и когато започне особено писмата и към Балабанов да прелиства и да се връща към тях, осъзнава, че има някаква магия в нейния образ, или поне за мен така се случи. Хората много малко знаят за това наистина забележително и мистериозно същество. Защото тя е по някакъв начин, умишлено или по някакъв крайно автоматичен начин, пренебрегвана, изтиквана от центъра на общественото внимание. Те дори не знаят, че има една забележителна, достойна за световна литературна сцена, любовна история, увековечена в писмата между Яна Язова и нейният създател, нейният Пигмалион, великият литератор Александър Балабанов. Александър Балабанов. Да, много хора не знаят, а тези, които знаят, са скептици относно до каква степен това е била една истинска и пълноценна връзка. Дали тя е била духовна, дали тя е била въпрос на интерес от страната на Яна Язова, едва ли не, за да бъде наложена. И тя е била доста хулена покрай това, че е наложена заради това, че е много красива, много млада, а професор Балабанов е бил известен като откривател на млади дарования. И много бил влюбен в нея. Въпреки всичко, тази история... Тази история е най-истинска любовна история. И това се вижда в писмата. Това е видимо
само в писмата. Това не е мое тълкование, то е в писмата. Решили сме с Жоро, моя партньор и колега на Обантов, да направим така, че филмът ми, който е заснет преди 8, вече 9-та година, имала две премиери. Продуцентите на този филм, Гала филм, се отнесоха безобразно към този филм и буквално го затвориха в едно чекмедже. По много причини, някои от които тъпо, глупаво, лични, както всичко се случва тук. Да, за съжаление. И ние ще излъчим този филм. Ще намерим начин, ще потърсим продуцентски възможности и права, но сега ще ви почерпя с една сценка от този филм, която аз съм си озвучила сама, която илюстрира драмата между Яна и Александър Балабанов. Тя се казва Люба, впрочем. Да, това е рожденото име, Люба Ганчева. Яна Язова е псевдоним, който професор Балабанов ѝ дава. Да, заради нейната стихосбирка Язова. И както самия професор ѝ казва, че тя не трябва никога да се поддава на атаките и хулите на организираната посредственост. Колко хубаво и модерно е звучало още тогава. Може ли да пуснем откъсче от моя малък филм, който вече набра стаж в чекмеджето. Ти ще загинеш, няма да си Яна Язова. Ако да се ставаше така на голям поет, както тоя простак иска, тогава забрави моята работа, моята мъка и творчество. Тогава всички негодници и продажници като него биха станали поети, и то много големи. Мили, все още не вярвам, не мога да повярвам, че ти наистина ми писа това, че щом не съм с тебе, ти ще ме излечиш и като поет. Значи ти толкова цениш поезията въобще. То това е мръсно, най-мръсното дъно. Това е позорно. Не е мръсно и позорно човек да иска да се ожени с един благороден мъж и да се прибере. Но това, което след 7 години ми съобщаваш, е мръсно и е предателство на моята свещена любов. В парите ли е щастието? Толкова ли си безчувствена към живота ми и към мъките ми? Аз ще се върна на Коледа и ще се върна на Венчана, но сред вас се връща един мъртвец. Това е една част, една сцена, знаете? Да. Опита и да се омъжи тя. Яна Язова е изключително красива, атрактивна жена. Ореола на поетеса и на успешна поетеса допълнително е привличало вниманието. Така че тя е имала годеж с български индустриалец, милионер. След това имала и друга любовна история. Но в крайна сметка професор Балабанов е надделявал. С голямата си любов, с изключителната разпаленост и разгорещеност на характера си, с която винаги е успявал да съблазнява, и с малко манипулаторство. Вашата книга е базирана на едно ненаписано писмо между Яна, продължаващ диалог между Яна и вече покойния професор Балабанов. Аксел Чу, както тя го е наричала. С умалителното. И между впрочем, той много е харесвал по този начин да бъде наричан. С детински имена. Да. Все пак, две неща са забележителни в съдбата на Яна Язова. Съдбата и след 9 септември и нейната ужасяваща смърт. Кажете ми, вашата книга има криминален елемент. Вие очевидно обичате криминалните интриги. Да, предишните ми романи са от този жанр. Защо избрахте криминален подход към смъртта на Яна Язова и какво е забележителното всъщност, зашеметяващото в тая смърт? За мен е най-зашеметяващото след 9 септември в живота на Яна Язова е това, че много хора смятат, че тя не работи, че не прави нищо, че се отказала да пише. А всъщност в тези 30 години, тези години вече на организирана забрава, тя всъщност се отдава изцяло на белетристиката и написва документални романи, които са изключителни.
документира се, работи до последна крайност, както сама тя казва. И в продължението на тези десетилетия тя не спира да трака на машината. Такава вяра несломима в перото, в мисията си и такава отдаденост на работата, за мен всъщност бяха зашеметяващите. Защото това са романите Левски, 700 страници, романа Бенковски, който също е стотици страници, Шипка и Соления залив. Огромни платна на епохата, които са документални романи или колажи романи, тъй като има есеистика, има много драматични и силно като екшен моменти направени, батални, невероятни сцени. Изключителни много, текстове. Много труд и много талант. Тя живее в центъра на София. Раковски 161. Отсреща на улицата е живяла на една от пресечките в центъра Елисавета Багряна, която е успяла много добре да се гради в комунистическият в комунистическия контекст. А пък Яна остана пълно изолирана и самоизолирана. Тя остава изолирана, като това е в някаква степен нейен избор. И не в някаква, до голяма степен нейен избор. Това е нейен избор. Тя отказва да се наведе. Но именно в това е и високата нравственост и силата на нейния характер. Това е, което изключително много ме впечатли. И може би една от основните мотивации да пристъпя към романа, след като бях решила, че след Очерка няма да се връщам към нея. Защото се изисква много кураж у една жена 60-те и 70-те години, след като близките й вече не са на този свят. Тя е с много скромни доходи, пенсията от съпруга си, защото в крайна сметка тя се омъжва за инженер Христо Йорданов. Да. Изплъзва се така от сянката на професор Балабанов и с неговата пенсия всъщност преживява и остава работеща до края. Защо по библиотеки вие избирате и криминалния подход? Кажете ми. Аз не мога да кажа, че съм избрала криминалния подход съзнателно. Да, но има елементи на съспенс. Съзнателно. Да. Предполагам, че това е подсъзнателно. Това е в натюрела ми, в начина ми на писане. Освен това, имаше и тук основа. Тъй като публикациите и книгите, които съм ползвала, документални книги, написани върху Яна Язова, има два момента, които са доста мистериозни, а именно изчезването на ръкописите и на оригиналните и след това по-нататъчното им откриване, също така и мистериозната и смърт. Така че тези два момента предполагаха съответно и да бъдат включени в романа. Аз открих, докато работех над филма, и то с много малко пари, трябва да кажа, тия пари, които сега отпускат и тогава отпускаха на документални филми, за мен бяха наполовина. Да. Така. Защото записането на романи не отпускат. Записването предварително. Отпускат. Така е. Но аз открих нейната съседка, все още жива тогава, на 90 и няколко години, 2008 се разигра действието, която разказва как се е намерили след 3 месеца самота. Никой не я потърсва, тя си умира и никой не почупва на нейната врата. Ами такива са обстоятелствата. Тука поне не са 3 месеца, но са, да кажем, 3 седмици. Приблизително месец. Поне това са данните, до които аз съм достигнала и което аз съм успяла да прочета. Наистина, такова е положението. Пристига пожарната команда вече след като се разнасят миазми по стълбите и съседите съответно дават сигнал. Но
Но пък нещото, което е извън реда на нещата, както тя самата се определяла, самата Яна Язова, тъй като тя и в любовта, и в творчеството, с двата си периода, с големия триумф и с голямата забрава, с мистериозната смърт, все е извън реда на нещата. Но тя е извън реда на нещата и с това, което се случва с нея и след смъртта й. В края на краищата всичко, което тя е написала, като последния роман, в който има ясна анти-9-септемврийска сюжетна линия, всичко, дори при идеята, че тя го е писала за чекмедже, в крайна сметка то вижда бял свят. То е публикувано и това е другата причина. Ама това причина... е публикувано много по-късно. По-късно, да. След като да, литератора Петър Величков... Това е в края на 80-те години, началото да, на нашия век. Открива но... ръкописите в архива, те са запазени... Това са чернови, поне така той твърди не са чернови. И пише. Някои са чернови, някои са просто втори екземпляри. И с това всъщност тя възкръсва с това, което най-много е обичала и с това, което добре, не е изневерило. Нямаме работата. Си много време. Тя е дълга история, за мен изключително вълнуваща, също така и тъжна, защото заради опита да опровергая в моя филм две или три неща, които знаем за нея, заедно с покойната вече изключителна авторка и литераторка и следователка Цвета Трифонова, легендата, че Николай Хайтов бил нахълтал в стаята на мъртвата Яна Язова, за да открадне оригиналите на нейните ръкописи, за да си ги припише един ден, според мен е една от най-мрачните, жълти, отвратителни измислици по нейен адрес. Затова и във филма ми Сашо Хайтов, сина на Хайтов, направи скулптура на главата на Яна Язова, абсолютно пробоно, за да покаже, че това е абсолютна мерзост и че такова нещо името на Хайтов не може да бъде замесено. Но си мисля, че причините, поради които Яна Язова е изолирана по-късно, е защото тя попада в сянката на тая жълто-кафява история, съчинена от Петър Величков, за да си направи той някаква особена... След 80-те години, когато започват да излизат и да се публикуват романите. Точно така. Вие не знаете това. Романите и са публикувани, те са достъпни, разпространени. Аз съм ги чела в последните 3-4 години. Но и съм ги са... намерила без проблем. Ма не, те са издадени с помощта на това, че са разчетени ръкописите в архива. Добре, така или иначе тежи това клеймо върху Яна и аз ще приключа този разговор за нея и за вашата книга, защото мисля, че това е жест към нейната изолирана, оставена в допълнителна самота фигура. Ще бъде хубаво, ако читателите на моя роман Извън редовете посегнат и към нейните романи, а защо не и към нейната поезия. О, надявам се. Да, то всъщност това е смисъла да възкресяваме втората причина за извън жълто кафявите мъгли. Пиша върху нейната съдба и творчество. Ще завършим с Цвета Трифонова, за чиято смърт аз много съжалявам. Без време беше. Страхотна жена и много всеотдаен литератор също, неоценен. Цвета Трифонова. Както във всички сфери на нашето общество, така и в литературата и специално в книгоиздаването си има тази ченгесарска мафия, която е навсякъде, която веднага имаше пари да направи големите издателства. И те просто решиха, че литераторите, знаещите, можещите хора, мислещите хора, тези, които не се поддават на манипулации, които имат честно отношение към своя занаят, така да се каже, не са удобните, които да изтъкнат Яна Язова като големия писател. Големия парадокс
Всъщност, че писателския съюз и същите тези писатели в някаква степен се хранеха от свръхтиражните книги на Яна Язова. Те беха зависими от тях. Издателство Български писател чрез тези романи също и до голяма степен изпълняваше своя план. А изпълняването на плана означаваше, че писателите ще получат своите надбавки, че стола им ще се дотира от писателския съюз, че техните станции по морето или в Хисара или в Ситняково също ще бъдат дотирани. Ето това е големия парадокс, че Яна Язова точно последните 4 години преди 10 ноември финансира Съюза на писателите и същите тези, които я бяха пренебрегвали толкова десетилетия и които я бяха обявили за несъществуващ писател или пък за писател, който няма какво да му обръщаме чак толкова сериозно. Благодаря на Боряна Дукова, че представи Извън редовете, първият роман за Яна Язова. Така видяхте и кадърчета от моя филм «Две или три неща», които знаем за нея, произведен преди 8 години и за клан, както подобава, но ще се опитаме да го върнем към живот. Бъдете здрави, до следващата сряда!